Корерор кой е, че това е инстаграм страница, която де-факто знае всичко за мен. Искам да знам кой адекватен човек е дошъл ми и заключил караваната. Да. Това не е. Буквално караваната се свети. И виждам от тук как вратата е отворена. Мечка, страх ме не ви. Знаеш ли колко съм притеснена? Знаеш ли какво се Защо? случи? Хора, часа е точно 3:59. Наистина излиза извън контрол. Тези звуци буквално ги чувам откакто взех от кучката колибка уликата. Не спирам да ги чувам. Все повече се усилват и вече наистина неко казваме страх. Странното е, че видяхме с Ива тези деца. Ето там. Виждате ли? Бяга, да. Не знам, възможно ли са някакви други деца? Изобщо да не са тези, не знам. Току-що бягах, защото се чуха едни звуци като скърцане и гледам дървото, откъдето ги чувам и виждам някаква птица. Вървя още 20 метра надолу и този звук става все по-брутален и все по-силен и все по-силен и все по-силен, като скърцане се на някаква брата стара скърца. Ехо! Ехо! Човек май се... Аз самата се изгубих. Виждам някакво... Това не е нашия къмпинг. Нямам никаква идея. Това май е китен. О, не! Ей! Хора, виждате ли? Виждате ли? Виждате ли фенера? Къщата загасна. Да не влезе в къщата.